Преди малко извадихме една бабарога. Ето го ливанчо голям, огромен. 45 см. Ето го до него. Триска така, как се изглежда. Много е квадратен, много голям. Хватна риба. Героите са уморени. Обаче много риби почнаха да поскачат. Буквално полудяха, дъжда тръгва и спира. Ето сега пак заваля. Вятъра по същия начин тръгва и спира. Духа. Обаче рибите се дигат невероятно добре. Дани е малко ядосан. Обаче надявам се, че ще се оправят нещата. Ето. Втори ден на риболова, на рогатица, подготовка. Една видра ни посреща на местото. След вчерашното изпълнение с дъжд и ветър, днеска малко Само ветър. по-приятно време. А така. Тук яко се връзва. Колегата слага 35 номер, 35 повод, да, и очаква 55-ица вече. Рибите не ги виждаме, но сигурно са там някъде. Муха 22 номер. 22 номер, вчера не взимаше само 22. Тегаво, обаче излизат рибите. Нямаха шанс.